Бай, брадър! 100% на трюфен! Скъпи българи, говори вашият президент. Една е луна на небето, една ще бъде луна на Дондуков 2. Говори, бай, брадър! 100% на трюфен! Ей, крокозъбел, ни че станеш президент, ни те нова година, ма, кукумицин! Кой си го развъртяла то чаршаф, ма? Кубил ни една! Как какво? По Божията воля правя баница за целия български народ. Точа кора. Ще я хвърли от хеликоптер или по-добре от сателит. Специално тебе и без сателит ще фърля на луната, дед слънце не огряма, киборг. Ама преди той, виж къв купон се кри под юргана, пача. Какъв? Отиваме на купон, на купон, на купон, хей. Купон ли чух? Джордж, ти купон чума. Направо ме просълзи. Какво правиш тук? Не се ли пребра в интернет, къде живееш? Като цяло, Джорджано е навсякъде. Като чукнеш в Google, искам да ти кажа, че само аз излизам. Луно, върнах твой любимец, щот според байби брадър ще един за друг и по-хилена двойка от вас двете чиностоноги не е имало в коптора ми. И въобще в галактиката, Миндил. Като цяло, аз мисля, че съм много по-актуален, много по-известен, много популярен и не знам, известен, казах ли го? Един път. Защото навсякъде ме сочат с пръст. Като ми видят и казват, ей, Лучано. И какво да го казват? Не, казват, ей, Джорджано, отиваме на купон. Джорджано, ти от кога мислиш и въобще? Защо си отваряш устата, като аз лично съм ти забранила да говориш? Като цяло, аз говоря само с хора, които ме заговарят и с носа си. Айде, почна са, спред се, бе. Целият свят иска едно единствено нещо. Луна, президент. Ще ги покани лично от Дондуков 2 на кафе. Къде е това Дондуков? 2. Аз съм ходил само на зоологическата градина в София. И пях на бялата мечка. Отиваме на купон. Там ти е място. И тя заспази мен сън. Айде, Плюс това искам да ти кажа. Купон, това е отвратителна песен, това не е песен. Твоите песни са, не знам, но изключително тъпи. Ще запея, ще дам пример една. Имала майка едно бичедо, Никола. Това песен ли е според тебе? Кажи ми. Сега гледайте най-болните ви моменти от диспансера ми, та да видите колко сте си лика-прелика, зеленчуци. Видео, почни! Отиваме на купон. Здравей, аз съм Луна. Джорджано, като цяло, мога ли ти говоря на ти? Разбира се, че можеш да ми говориш на ти. Може да ми правиш също и кафе. Може така си дигаш едната ръка, може да дигаш и другата ръка. Отиваме на купон. Точно така, да. А сега, докато отиваш на купон, ето така се нареди. Много добре. Така можеш да ме храниш, ръцете, така да ме почесваш, можеш да ме миеш. Джордж, понеже много те харесвам, може да си ми конче. Бай, брадър, снимай. Аз съм на кон. Скъпи мои фенове, погледнете мен. А сега погледнете Луна. Сега пак погледнете мен. Сега пак Луна. Да, аз съм под кон. Отиваме с кон на купон. Не съм си мислила. Ей, побе! Че нашето приятелство на ще се обърне в пламенна любов. Не съм си мислила. Отиваме на купон. На купон чак до сутринта. Ти въобще на купон ходил ли си някой? Или някой въобще канил ли те на купон или? Чуваш ли като цяло в момента какво ме питаш? Да, питам те, дали си правил някакви експеримент с жени? Да. Аз мъжая. Питам те, дали си правил някакви експеримент с жени? Да. Аз мъжая. Да. А животни? Да. Аз растения? Да. Правил съм тройка с 2 фикуса. Добре. И един кактус. С кактус? Да. Като цяло. Но музикалните ми експерименти са най-известни и за това, за разлика от тебе в момента и за разлика от твоя репертуар, моят е изключително голям. Включва
100 парчета, които се казват отиваме на купон. Айде, ставайте, шнорхели, че е време, бай вибрадър, 100% на труфен да си дигни рейтингчето, кад ви мини под винчилото, щот кад вас други пациенти няма. Сватба, почни. Чакай, стоп, бай, брадър. Аз съм готова. Ама ти можеш си готова, ама аз не съм. Ти пил ли си, защото ми мирише много на алкохол тук, бай, брадър. Ей, кратер, откакто ви двата рептила сте ми у къщата, нит мога да пия, нит мога да яма. Пача, взимайки са по-бързо, че да не ви станат халките честни. Чули ма, оу? Не, бай, брадър, не, стоп. В никакъв случай. Аз за човек без пол няма да се оженя. Няма. Ти чуваш ли какво говориш? Да. Като цяло имам Пол. Освен това планирам и скайп дует с Пол Маккартни. Сега имам ли Пол? Не само имам Пол, но имам и Маккартни. Кефиш ли си? Отиваме на купон. На купон с Пол. Сега слушайте, дебили. Ако са вземите, бай ви брадър ще организира на изпращалката Луна мега концерт от читалището у Новихан Заслужавам. и ще издаде на носоглътката Жоржи удостовереници, че не живей само у интернет. А сега пейте, че ми се развали уредбичката, галфония. Отиваме на купон, ще се точим до сутрин. Тук-там, искаш да ти дам тук-там, много ми е срам тук-там. Ще се точим до сутрин. Тук-там, искаш да ти дам тук-там, много ми е срам тук-там, дали да ти дам. Само кажи да. Не сме на върха да кажем всички ура. Отиваме на купон, ще се точим до сутрин. Велик дует! Скъпи приятели, разбрахме, че подготвят турне, което тръгва от Корило и завършва за постоянно в Карлуково. Билети! Сега погледнете Зойка. Сега погледнете мен. Пак Зойка, пак мен. Да, аз съм... Билети за въпросното турне на регистратурата на 4-ти километър. Заповядайте.